Благодаря на църковното настоятелство, които са мои опора в църковните дела. Сърдечно благодаря на професор, доктор на техническите науки, инженер Соловутов, за неоценимата подкрепа, помощ, дарителство, добротворчество, което е включено в достойното и общо дело. Помогна за възстановяването на древната светиня. Църквите са стълбовете на вярата и духовността, убежища, в които спираме, размишляваме и се свързваме отново с Бога, с корените си и помежду си. Тук миналото, настоящето и бъдещето се сливат мълчаливо, свидетелство за нашите споделени ценности и стремежи. Нека всички ние, гражданите на София и на цяла България, останем обединени в дълга си да пазим и ценим такива места. Вярата, културата и колективната ни памет са основите, върху които изграждаме силно жизнено общество за нашите деца и бъдещите поколения. Днес, по време на тази божествена литургия, имам радостта да поднеса на църквата нов кръщелен купел, символ на обновление, чистота и нов живот. Началнику жизни нашей, разруши посмертие.